Виждате турнира за Супер Марио. Не то профил. Добре. Замаха ми много си прост, Николай. Мале, вземи волана, гледай го. Много е загубен, честно жал. Знам. Има ли друг волан? Не. Вече го мина. Нищо нормално. Нищо не се вижда. Мога. Вече го направих. Не си, бе? Не. Айде. Жак, имам чувство, че си се на едно и също място. Не е вярно. Коя беше 10-та задача? А? 10-та задача, коя беше? Също кажа. Страница 29, страница 30, задача 8. Това беше безнадежно и скок. Това ли? Дали е свършил да снима? Свърши ли да снима? Защо ти е толкова дълъг клип? Така. Стига, бе, хелп. Да снимаме другия участник. Всъщност току-що е бил до деволетната. Къде оставиш това? Това какво беше за бонус? Ти виж да се къпиш. Една хубава оценка ще се опитам да ти дам по математика. Да, смело. Тук има летните дела. Не искам.